Добро утро, приятели! На нашата биоградина. Днес сме неделя. Тая седмица го дадохме малко по-лежерно, понеже работата в двора понамалява като цяло, но пък имаме някои задачки, които трябва да свършим. Като например, трябва да премахнем черето, защото въпреки че миналото го заболя сърцето, вече черето преминава. Почти не дава плод и е време да бъде премахнато. На неговото място мисля да сложим зеле, за да може да използваме капковото. Също ще премахнем и патладжана. Който продължава да ражда. Да, но няма смисъл повече. Просто стига ни толкова патладжан за тази година. И след това ще надградим капковото, да може да покрием още по-голяма част от двора. Малко по-късно ще доразсъдим ягодите, които не бяхме разсъдили от миналата седмица. И ще побутнем в оранжериите. Има доста магдано за обиране. Пък и трябва да се привържиш доматито.